Всеки път, когато питам моя клиентка как е приключила последната й връзка, винаги той е токсичен, а тя е жертва. Нито един досега не е бил достоен, всеки е бил абсолютно лош, а дамите съвършени, перфектни и отдадени. Задавам по друг начин въпроса на дамите и чувам отново следното. Всеки е манипулатор, лъжец, нарцис. Но много малко, наистина малко, в рамките на 1%, и не се пишете, че сте от тях тези, които гледате, всъщност си казват истината, че те са допуснали да останат в такива взаимоотношения. Да, мъжете определено правят грешки. Но не забравяйте закона на мастер Яшов. 50/50 за всяко взаимоотношение. Вие участвахте. Помните ли? Ако търсиш истинската връзка, научи се първо да поемаш своята отговорност. Това е зрялост. Говоря за дамите, вече навършили 18 години. Да си жертва е много лесно. Никога не порастваш, независимо годините на тялото. Но истинската отговорност се поема само от зрялата жена тук и тук. Последвайте ме, абонирайте се и запишете лична консултация, за да започнете работа в единствената система в България за дълбока личностна трансформация, специално за вас, дамите. Очаквам ви, бъдете смели.